За битката с COVID-19 държавата отпуска пари. 80 милиона лева. За какво ще отидат те? Как ще бъдат разпределени парите, ще разберем след секунди. И още теми в Посвети у нас днес. Хора от цялата страна, преболедували COVID-19, се редят на дълги опашки в София, за да дарят кръвна плазма. И твоята кръв, моята кръв може да помогне, защото стоим без участие. Плазмата не достига обаче, защото центърът, в който може да бъде дарена, е само един. Триумфът на битката за душата на нацията на Джо Байдън и обвинения в измама от страна на Доналд Тръмп. Какво се случи на изборите в Съединените щати? Гледайте след новините. Бруно Акрапович ще бъде новият треньор на ЦСКА. Досегашният наставник на Локомотив Пловдив ще подпише договора си с червените утре. Вие сте с централните новини на БНТ. Добър вечер, аз съм Марина Матева. Здравейте, в неделя, 8 ноември, аз съм Даниил Михайлов. 80 милиона лева ще бъдат отпуснати за въвеждане на допълнителни мерки в борбата с епидемията от коронавирус у нас. Всички области в страната вече попадат в така наречената червена зона. Това обяви здравният министър професор Костадин Ангелов на извънреден брифинг в Министерския съвет. Какво се променя? Сега въпрос към Майя Димитрова. Добър вечер. Здравейте! Заради високата 14-дневна заболеваемост в страната, над 300 души на 100 000 население у нас, до края на годината се реорганизира цялата медицинска помощ. Увеличават се леглата за COVID пациенти във всички болници от 10 на 20% от всички легла, с които разполагат лечебните заведения. Определени големи болници, особено в столицата, ще отделят поне 50% от леглата си за COVID зони. Всеки от общопрактикуващите лекари ще получи по 1000 лева заради риска, който поема. Общо за доболничната помощ ще бъдат отпуснати 5 милиона лева. ДКЦ-тата в столицата и големите градове също ще бъдат обособени COVID-зони. Лекар, сестра и лаборант ще преглеждат, ще се правят образни изследвания и при нужда ще се извършват безплатни и бързи антигенни тестове, безплатно за хората. Здравният министър очаква тези мерки да разтоварят значително системата, но да чуем подробностите от него. Новите мерки, които ще приложим до края на годината, за да обезпечим тази реорганизация, са в размер на 80 милиона лева. Очакваме с тези мерки да помогнем и да укрепим усилията на колегите, които работят на първа линия. Това са лекарите, сестрите, санитарите в лечебните заведения, да намалим натиска върху тези лечебни заведения, да дадем възможност на всички български граждани, пак казвам, от тестваните почти всеки трети е положителен, за да има достъп до навременна медицинска помощ. Всеки ден броя на хоспитализираните се увеличава. Дори в дните, в които имаме след тестването по-малко заболели. Само в днешния ден хоспитализирани са общо 1252 души в София, от които 141 за интензивно лечение, като ръста от вчера е 84. Това показва един огромен натиск върху болниците в София. Следващата стъпка от справянето с епидемията ще се предприеме при 600 заразени на 100 000 души. Това обяви здравният министър. Тогава всички лечебни заведения, които имат договор с здравната каса за интензивно лечение, ще трябва да отделят поне 50% от леглата си за COVID пациенти.
Благодарим ти, Майя. Ето и актуалните данни за разпространението на COVID-19 у нас. По-малко нови случаи, 2301 за изминалото денонощие. По традиция в събота и на деня, обаче направените тестове са по-малко. 8702, така процентът на положителните проби се запазва висок, 26,4%. Оздравелите са 369, починали са 56 души. В интензивни отделения се лекуват 271 пациенти. Още акценти по темата COVID след малко в новините, сега към водещата международна новина. Джо Байден с първа реч и обещание да обедини американците. Новоизбраният президент заяви, че напълно разбира разочарованието на привържениците на Доналд Тръмп. Джо Байден вече получи поздравление от редица световни лидери, включително от премиера Бойко Борисов. Той заяви, че потвърждава решителността на българското правителство да работи за задълбочаването на партньорството с Съединените щати. Бившият американски президент републиканецът Джордж Буш син е поздравил демократа Джо Байден с победата и е добавил, че американците може да са спокойни, че изборите са били честни и с ясен изход. Буш отбелязва, че Доналд Тръмп има право да изисква повторно преброяване и съдебно оспорване. Ще управлявам като американски президент, а не като демократ, каза Байден в речта си. Очерта като приоритет възстановяването на средната класа. Каза още, че още утре ще назначи експерти за борба с пандемията. Време е да излекуваме Съединените щати, заяви той. А действащият президент Доналд Тръмп все още не е признал загубата. Новината го завари на голф игрище. Неговият щаб оспорва резултатите на няколко фронта, но за сега няма доказателства, че вотът е опорочен. Привърженици на двата лагера излязоха на спонтанни демонстрации в големите градове, но до инциденти не се стигна. Нека си дадем шанс един на друг, обърна се Джо Байден към негласувалите за него. Пред ликуващи привърженици в Уилмингтън, Делауер, победителят обеща да е президент, който не вижда червени и сини, а само Съединени щати. Байден получи 74 милиона гласа, повече от всеки кандидат президент в историята. Време е да оставим грубата риторика, да смъкнем градусите, да се видим и чуем отново един друг. За да постигнем напредък, трябва да престанем да се отнасяме към нашите опоненти, като към врагове. Те не са врагове, те са американци. Демократът обеща да сформира комисия за противодействие на коронавируса, така че да е готов да прилага решения от деня на инаугурацията си през януари. Този план ще бъде изграден на научна основа със състрадание, съпричастност и загриженост. Няма да пожаля усилия или решителност за справяне с тази пандемия. Джо Байден представи избраната за вице-президент Камала Харис, която е първата жена, но и първата чернокожа американка с азиатски корени, която поема поста. Тя обяви настъпването на нов ден за Америка. Избрахте надежда и единство, порядъчност, наука и да, истина. Избрахте Джо Байден за следващия президент. Пътят напред няма да е лесен, но Америка е готова. Джо и аз също. Страната стана сцена на спонтанни прояви на радост сред привържениците на Байден в столицата и големите градове, докато президентът Тръмп повтори предишните си твърдения за опорочен вот. Компанията Twitter обозначи посланието му като спорно, но избирателите му подкрепят тази теза, като в Мичиган. Приканвам президента Тръмп да продължи съдебните действия, да се бори срещу кражбата на тези избори. Градусът на напрежение между двата лагера беше висок и в силно оспорваната Аризона, където привържениците на Тръмп носеха оръжие. Тук съм, за да подкрепим нашия президент. Няма начин да са преброили всички наши редовни гласове. Държавният глава ще атакува резултатите на няколко фронта. Повторно преброяване при малка разлика ще има в Джорджия. Щабът на Тръмп настоява за същото и в Уисконсин. Ще бъдат внесени жалби в съда. Едва при пробив в щатските съдилища случаят може да стигне до Върховния съд. Отделните щати трябва да обявят окончателни официални резултати преди 14 декември, когато 538-те електори от избирателната комисия се събират в щатските столици, за да гласуват за победителя. И сега към анализа на изборните резултати. Как се стигна до тази победа? И какво да очаква светът от Джо Байден? С тези въпроси се обръщаме към Цветелина Йорданова. Добър вечер, Цвети! Добър вечер. Защо американците предпочетоха Джо Байден? На първо място, защото са отблъснати от начина, по който президентът Тръмп реагира на корона кризата. Тя не само отне живота на близо 240 000 души, но и удари тежко икономиката. В същото време мнозина бяха готови да гласуват за всеки различен от Тръмп. На трето място Тръмп нямаше накъде повече да разшири базата си от гласоподаватели от миналите избори, докато Байден и Демократическата партия го направиха с небивала мобилизация за гласуване и с факта, че за разлика от Хилари Клинтън, Байден обедини демократите.
Победата му дойде, след като той успя да преобърне нагласите в няколко колебащи се щата. Той успя да спечели така наречената синя стена – Мичиган, Уисконсин и Пенсилвания. Това са щати, които на миналите избори подкрепиха Доналд Тръмп. Решаващ се оказа родния щат на Байден – Пенсилвания. В този щат много от фабриките и заводите пострадаха от търговската война, която Тръмп водеше с Китай през последните години. Президентът първоначално поведе в деня на вота и прибързано обяви, че спечелил щата, но после Байден получи 75% от подадените по пощата гласове. Когато преднината на Байден надхвърли 34 000 гласа, тогава беше избегната необходимостта от задължително повторно преброяване, което се изисква при разлика от и под 0,5%. За Байден това беше моментът на победата. Той спокойно може да се гордее и с очакваната победа в Аризона, защото там демократ не е печелил от 24 години. Броенето трескаво продължава и в Северна Каролина и Джорджия, като в последния щат гласовете са на кантар и вероятно ще се стигне до повторно преброяване. За светът обаче победата на Байден идва с въпроса какво да очакваме от него на световната сцена и конкретно в нашия регион. Вижте повече в репортажа. Ново начало за американците и за света с един предвидим президент, който ще върне доверието на съюзниците и добрия тон в дипломацията. Байден добре познава Източна Европа от времето, когато участва в подготовката на страните от този регион за влизане в НАТО. Познава Балканите, както и Русия. Маргарита Асенова подчертава, че като вице-президент е бил против политиката на рестартиране на отношенията между Вашингтон и Москва, водена от Обама, както и за изпращане на оръжия на Украина за защита от Русия след анексирането на Крим. Тоест неговата политика спрямо нашия регион и спрямо Евразия, спрямо Русия е много по решителна, е много по-ясна, много по-точна, много по-некомпромисна спрямо поведение, което подкопава сигурността на източноевропейските държави. Политиката на санкции спрямо газопроводите Северен поток и Балкански поток ще продължи, както и други политики, водени в Източна Европа. Това са политики, които създадоха повече военни бази в Източна Европа, политика, която създава защитен щит около Черно море. Тази част от политиката ще продължи, както и енергийната политика. Аз очаквам, че санкциите срещу Северен поток ще бъдат приети от Конгреса и Сената през декември. Това няма да се промени. Но България също така трябва да очаква, че поведението, което правителството показа с Балкански поток, няма да остане незабелязано и несанкционирано. Отношенията с Европа и НАТО ще се нормализират. Аз очаквам много по-добро сътрудничество с Европейския съюз и с между страните от НАТО и очаквам много по-цивилизовано отношение, разбира се, от страна на американската администрация към партньорите в Европа. Но позицията на Вашингтон по важни въпроси, като искането за увеличаване на средствата за отбрана от страна на европейските партньори в НАТО, няма да се промени, прогнозира Маргарита Асенова. И така промяната в Белия дом е факт. Сега Джо Байден трябва да покаже на американците и на света какъв президент ще бъде. Очакваме да видим. Благодарим ти. Обобщение на изборната победа на Джо Байден от Светелина Йорданова. Акценти от COVID-кризата отново. Опашки от чакащи да дарят кръвна плазма. Хора, които са преборедували COVID-19, тази сутрин чакаха пред вратите на кръвния център в София, а той за пореден уикенд отвори врати извънредно. Дарителите са много, но въпреки това плазмата не достига. Причината, центърът, в който може да бъде дарена, е само един. За желанието на хората да помогнат, но и за пречките да го направят, разказва Татяна Йорданова. За тези хора няма пречки. Още преди отварянето на кръвния център, те вече бяха там. Всеки със своя лична история за борбата с COVID. С юни месец бях в тежка форма на COVID. Много трудно ми беше. Успели да преборят вируса и днес помагат на доктор Радев, кардиологът от Разлог, който от март лекува пациенти с COVID. До миналия петък. Състоянието първоначално беше с леко неразположение. Съпругата му също е лекар, но карантиниран вкъщи, докато той е в окръжна болница в тежко състояние. Последно ми писа сутринта към 8.15,
че е изкарал изключително тежка нощ. Но се бори. Чули от Фейсбук, от приятели, от други лекари, днес в кръвния център даряваха плазма за него. И сме една голяма група от разлог. Има хора, които дойдоха и от Тулбукин, Шумен, от Северна, Североизточна България са тук. И сигурно са станали по-рано от нас. Дойдохме от Пловдив. Други даряваха за свои близки, за приятели на приятели или за непознати, просто защото знаят, че могат. Когато се касае за живот, трябва да се реагира. Сега, който може, защо да го направи? Все още пътят до дарението е малко по-дълъг, отколкото е удобно. Наредбите позволяват даването на кръвна плазма да става само в кръвните центрове. Те са 5. От тях само един работи. В другите 4 липсва техника. Такава скоро ще бъде доставена във Варна. В Пловдив ще чакат поне до края на месеца. А на другите места още не е ясно. И все още ще се разчита на добрата воля на дарителите да пътуват километри. И не ви се стори твърде дълъг пътя да дойдете до тук? Не, разбира се. Щом трябва да помогнем. Да. Няма никакви граници. Не мисля, че и по-далеч да беше, бихме дошли. Сдружението, което организира даренията на плазма, ще поиска здравният министър да позволи даренията да стават и в болниците, които имат отделение по трансфузионна хематология. Ако министърът разреши и тези отделения бъдат оборудвани, местата за даряване биха се увеличили с поне 19. В тези 19 може би има друг чакащ по спешност пациент. Тук ние не говорим за това дали е доктор Радев или някой друг. Той страда в момента, той се бори да оцелее. И твоята кръв, моята кръв може да помогне, защото да стоим безучастни. От сутринта до излъчването на този материал още един лекар във Варна чака спешно плазма. И едва ли ще обвини пациентите си, че е заразен. Както е в лекарското семейство на доктор Радев. Вероятно причината е в нас, че ние не сме се пазили достатъчно. И вероятно точно някой от излекуваните му пациенти, пътуващ до София, ще му помогне. Според бившия здравен министър Мими Виткова, лятото е загубено като време, в което в по-спокойна обстановка е можело да се подготвим за всеки сценарий на епидемията. В предаването Денят започва с Георги Любенов. Виткова каза, че и служителите в районните здравни инспекции не са достатъчно и трудно обслужват големия брой заразени. Закъснялите мерки, макар и твърди, ще са с по-тежки последствия, отколкото по-ранните, по-ограничени, но аргументирани мерки. Аз затова казвам, че и ние в здравеопазването закъсняхме с предприемането на такива мерки, затова виждаме последствията. Твърде притеснително е колко време ще издържат кадрите вътре в системата. Тоест, с тези така наречени предпазливи и меки мерки, ние увеличаваме агонията на хората, които са вътре в здравната система. И разбира се, и жертвите са повече. От утре учениците от 5 до 7 клас в две училища в Пловдив преминават на дистанционно обучение. Основно училище Княз Александър I и Средно училище Христо Г. Данов са първите в областта, които за седмица ще преподават изцяло в електронна среда. Защо се стигна до решението? Нели Ангелова включваме от Пловдив сега. Добър вечер, Нели. Добър вечер. Зад мен е едно от двете училища в града, което утре ще отвори врати само за учениците от 1 до 4 клас. Мярката е превантивна, а причината е големият брой на учителите, които са заразени, а също така на ученици, а освен това два класа са под карантина. До сега, за да не се пропуска часове и за да не се пропуска материал от училищния материал, на помощ са били студентите от Пловдивския университет. 4 са били тук като стажанти, за да заместят липсващите титуляри. Въпреки това, директорът е направил необходимото, за да се премине към онлайн обучение още тази седмица, поне за седмица. Същото се очаква да направят и още няколко училища в града. И това, което можем да добавим е, че от началото на годината в цялата област има и 200 деца, които учат от вкъщи по желание на родителите си. 9 учители в болнични и 2 класа карантинирани ученици. При такава ситуация директорът на основно училище Княз Александър I избира учениците от 5 до 7 клас да преминат на обучение в електронна среда, без да е необходимо указание от РЗИ или решение на областния кризисен щаб. Имам доста болни колеги, което създаде проблем с организацията на учебния процес. Наложи се да използваме съдействието на Пловдивски университет, за да ни подпомогнат с колеги студенти, т.е. там където са студентските практики, за да можем да се справим. Отделно имаме и карантинирани деца заради заболяване на родителите, както и деца с положителни COVID проби.
От тази седмица рязко е скочил броят на заявления за индивидуално дистанционно обучение на отделни ученици. В училището е проведена анкета сред родителите и повечето са за онлайн обучение. Общественият съвет също подкрепил идеята. Децата 5-7 клас показват, че могат да се справят самостоятелно, т.е. достатъчно отговорни са и ангажираността им от учителите също е на доста добро ниво, така че смятам, че няма да има пропуски като цяло в обучението. Така 17 паралелки от 5 до 7 клас ще учат първоначално поне седмица в електронна среда. Седмичната програма се запазва, само часовете ще са по 30 минути. В сайта на училището се припомня задълженията на родителите да съдействат за спазване на правилата и да осигуряват редовното участие на детето си в занятията. Подобна ситуация, смятам, че обучението в електронна среда за кратко дори може да се окаже по-ефективно, отколкото физическото посещение, ако има много страхове, ако има стрес или ако има отсъстващи учители. В Пловдив още няколко училища с прогимназиални класове провеждат процедурите за преминаване към дистанционно обучение, съобщиха от регионалния инспекторат. На Стария континент рекорд по брой на заразени, затягане на мерките на места и протести. Втората вълна на COVID-19 залива Европа. В Словакия продължава общо националното тестване за коронавирус. Миналия уикенд бяха тествани 2/3 от населението и 1% от хората дадоха положителни проби. Този уикенд кампанията продължава. Тя е доброволна, но всеки отказал да се тества ще бъде поставен под карантина. В Словакия днес мина вторият кръг от кампанията с антигенни тестове за коронавируса. Те се правеха само в районите, където са заразени над 0,7% от населението. Можеха да участват и хора, които не са се явили през миналия уикенд. В кампанията мобилизираха десетки хиляди медици, доброволци, чиновници и полицаи. Тестването протича гладко. Така е навсякъде в град Жилина. Отворени са всички пунктове. Подлагането на антигенен тест е доброволно, но за всеки, който не се включи в кампанията и няма отрицателен PCR тест, има ограничения. Той трябва да прекара 14 дни в изолация вместо обичайните 10. В това време не бива да ходи на работа, но може да пазарува продукти от първа необходимост. В другите магазини и редица публични места се изисква отрицателен тест за коронавируса. Искаме сертификати на случайен принцип. Хората не възразяват, показват ги с готовност и ние благодарим. Щом е нужно, трябва да имаме сертификат, иначе не можем да влезем тук. Словакия е сред по-слабо засегнатите от пандемията европейски страни, но в последно време случаите нараснаха. Тепърва ще се разбере дали масовото тестване ще ограничи разпространението на заразата. Премиерите на България и на Република Северна Македония Бойко Борисов и Зоран Заев са разговаряли по телефона и са заявили намерение за намиране на решение по откритите двустранни въпроси, съобщава агенция БГНС. Борисов и Заев са обменили информация относно подготовката на предстоящата среща на върха в София в рамките на Берлинския процес. Утре ще разговарят отново, за да уточнят дали срещата в София ще бъде присъствена или онлайн. Стотици задържани при пореден протест срещу преизбирането на президента Александър Лукашенко в беларуската столица Минск. Полицията разпръсна голямо събиране в центъра на града, а после започна да преследва демонстрантите. В търговски център Силите на реда заключили вратите и започнали проверки на случайен принцип сред клиентите за агитационни материали на опозицията, предава Reuters. Лидерът на опозицията Светлана Тихановска, която вече няколко месеца е в изгнание, поздрави в социалните мрежи Джо Байден с победата и изрази надежда за скорошна среща. Тя увери избрания за американски президент, че много беларуси, които живеят в Съединените щати, са дали гласа си за него. Тропическата буря Ета удари Куба с ветрове със скорост до 100 км в час и проливни дъждове. Стихията вече остави зад себе си над 200 загинали и изчезнали в Латинска Америка. Сега преминава през най-големия Карибски остров, след което ще се отправи към американския щат Флорида. Тази седмица Ета се стовари върху Карибското крайбрежие на Никарагуа като ураган от четвърта категория и постепенно отслабна към Хондурас. Поройни дъждове се изляха над Коста Рика, Панама, Салвадор и в Мексико. Най-тежко пострада Гватемала, където има 150 убити и изчезнали приземно свлачище. У нас полицаи от цялата страна излязоха на протест в София на професионалния си празник 8 ноември. Исканията им са за 30% увеличение на заплатите в системата на МВР.
Служителите на МВР се събраха в градинката на църквата Свети Седмочисленици по обяд. За да бъде осигурена дистанция, бяха поставени конуси, както и 4 пункта за влизане. Протестът започна с минута мълчание в памет на загиналите полицаи по време на изпълнението на служебния си дълг. Униформените продължават да са несъгласни с 15% увеличение на заплатите, което премиерът обеща след разговор с синдиката на пожарникарите. Настояват за по-високи заплати. Исканията са непроменени до 30% увеличение на основните месечни заплати, като абсолютно отхвърляме предложените 15%. Тези 15%, освен че ни устройват, не ни засягат. Господин премиера се разбра с синдикат с 900 члена. Ние имаме 11 000. Недоволството е породено и от това, че служителите на МВР не са в списъка на ведомствата, където заплатите ще бъдат вдигнати с 30% до година, въпреки че са на първа линия в борбата срещу коронавируса. Стресът в момента при нас е на нивото на военен стрес, като по време на война. Ние сме включени във всичко. В борбата с битовата престъпност, в охрана на протести, в ограничаване на пандемията. Протестиращите шестваха до Министерството на финансите, където оставиха българското знаме на входа и освиркаха министъра. На първа линия имало администрации в подчиненото на него министерство, но МВР като администрация не е сред тях. Шествието стигна до Министерския съвет и Народното събрание. В знак на солидарност полицаите посрещнаха колегите си с включени сирени и светлини. Колегите изнемогват, защото са от самото начало на извареното положение. Аз съм старши разследващ полицай. Нито един разследващ полицай в системата на МВР не е бил признат като участващ на първа линия. Аз не се боря за някакви определени проценти или определено заплащане. Искам едно признание от управляващите. Вътрешният министър, който поздрави служителите по случай Деня на българската полиция, заяви, че ежедневно се изчисляват възможностите за увеличение и се водят непрекъснати разговори с Министерството на финансите. Категорично трябва да се увеличат вече въпрос на възможности на самата държава, на финансовите разчети, на ситуацията, която в момента се намира цялата страна, какви са възможностите. Според вътрешния министър, обещаното увеличение с 15% до година, както и изплащането на извънредния труд, ще струва на бюджета около 300 милиона лева. От това 15% увеличение на заплатите е върху основната заплата на всеки един служител. Ще има така доста голям брой служители, които през изчисленията на останалите допълнения към основната заплата като клас по служено време може да надвиши и 20%. Терзийски заяви, че никой не оспорва факта, че полицаите са на първа линия и допълни, че 30%-то увеличение е за администрации, които са с изключително ниско начално заплащане. Премиерът Бойко Борисов поздрави във Фейсбук полицаите за празника им. Той посочи, че в тези тежки месеци заедно с лекарите те са най-силната ни опора и написа: преживяха и изтърпяха много. Винаги бяха на първа линия срещу вируса, където рискът е най-голям. Дори за миг не отстъпиха, дори когато бяха атакувани от провокатори. Президентът Румен Радев пожела на българските полицаи здраве, благополучие и кураж да бъдат истинска опора на обществото и силен съюзник в борбата с престъпността. Държавният глава призова служителите на МВР да се справят с предизвикателствата в работата в подкрепа на гражданите. Лидерът на БСП Корнелия Нинова също поздрави полицаите от Фейсбук страницата си. Нинова им пожела да бъдат непоколебими в борбата с престъпността и корупцията и подкрепи исканията им за по-високо заплащане и по-добри условия за работа. Големият български карикатурист Теню Пиндарев с изложба като живописец. Изненадата идва от столичната галерия Луран. Галя Крайчовска разказва. Неговите герои дълги години обитават вестник Стършел. Майсторът на шаржа, илюстратор и график не е познат със своите живописни бягства. По случай 80 годишната си в Казанлък, той показва няколко акварела в юбилента си изложил тогава и сякаш намеква, че и това го интересува, но тогава пък съпругата му казва, че той си отмаря в акварела от един много голям групов шарж, по който е работил. Той съдържа 204 фигури. И точно тази реплика е ключ към откриване на картините, които никога не са напускали ателието на художника. От галерията успяват да съберат колекцията под заглавие «Живопис за удоволствие». Местата, от които са всички тези, това са акварели, пастели и масла, те са от места, които свързваме с удоволствието.
Картините не са датирани, а неочаквани елементи, като антени и електрически стълбове, повеждат различния разказ. Морето, величественият царевец, уютното средногорие, платната разкриват непознатите посоки на Теню Пиндарев. Днес православната църква почита паметта на свети архангел Михаил. Името му е символ на доброто, светлината и справедливостта. На архангелов ден честит празник на всички именици. И на финала на новините отново към темата, която вълнува целия свят, президентските избори в Съединените щати и триумфът на Джо Байден. Защо действащият президент Доналд Тръмп упорито твърди, че вотът е манипулиран? Защо за първи път от 20 години не чухме името на новия президент в часовете след затварянето на секциите? Демокрация в действие ли е? Дългото броене на бюлетини или опит за измама? И кои са хората, които през годините ни показваха как се губи с достойнство? Отговорите на всички тези въпроси от Джанан Дорал в след новините след малко. Още актуална информация можете да намерите на сайта ни bnt.news.bg и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и във Facebook страницата на Посвети и у нас. Хубава вечер! Довиждане!